Здравейте и добре дошли в моя канал. Тук се опитвам да качвам информация за здравословно хранене и спорт, обосновано на научни проучвания, но на лесно достъпен и разбираем език. Ако такова съдържание ви е интересно, можете да се абонирате за канала. А сега да продължаваме към видеото. Днес ще коментирам видеото на Слави от канала The Clashers, в което той обяснява кои храни мислим за здравословни, но всъщност не са чак толкова здравословни. И преди да започнем, искам да кажа две неща. Първо, това не е видео, в което искам да хейтя Слави, нищо подобно. Аз съм наясно, че той не е медицинско лице и не е длъжен да знае всичко свързано с храненето. И второ, искам да кажа, че съм съгласна за много от нещата, които казва, но все пак смятам, че е добре да кажа с кои не съм съгласна и защо. Да започваме. Повечето марки протеинови барчета съдържат рафинирана бяла захар и крайният ефект е, че все едно сте яли шоколадови бомбони с ядки. Първото нещо, което Слави споменава, са протеиновите барчета и проблема с захарта в тях. Захарта е много важна част от диетата на повечето хора, тъй като присъства в повечето неща, които хапваме през деня. Световната здравна организация препоръчва да не се прекалява с захарта и тя да бъде около 5 до максимум 10% от общия ни дневен прием. Тоест, ако вие консумирате, например, 2000 калории на ден, захарта трябва да е между 100 максимум 200 калории за деня, което биха били 25 до 50 грама захар на ден. Което не включва, това е много важно да се отбележи, това не включва фруктозата в плодовете и зеленчуците. За барчетата и захарта в тях мога само да кажа, че аз под ръка имам барчетата, които аз си купувам и в тях, както можете да видите, има 0,7 грама захар, което е по-малко от 1 грам. Той ги сравнява с шоколадовите бомбони. В един бомбон Линдор, например, има 5 грама захар, а в една поничка има 15 грама захар. Отделно, ако се вгледате, някои барчета съдържат и количество мазнини, колкото на една поничка от Лидъла. Той също споменава и количеството мазнини в протеиновите барчета. В този случай мога само да кажа, че тези, които аз консумирам, например, имат 3 грама мазнини за едно цяло барче, а поничките от Lidl имат 15 грама мазнини. Освен това, бих искала да подчертая, че източниците на мазнини не са еднакви. Например, при барчетата, които използват ядки, мазнините ще дойдат от тези ядки, а в поничките в повечето случаи идват от маслата, които се използват за понички, като например палмовото масло. Разбира се, всяка марка протеинови барчета ще има различни стойности на захар, мазнини и така нататък, но с това искам просто да кажа, че не са важни само стойностите, а и източниците на съответните захари и мазнини. Освен това, като плюс на протеиновите барчета, мога да отбележа, че те ще ви заситят за много повече време, отколкото една поничка или един бомбон. А и както всички знаем, бомбоните и поничките са прекалено вкусни, че да спрем само с едно. И другото, което е хубаво, е, че протеиновите барчета ще увеличат приема ви на протеин за деня. Газираните напитки заслужено не се славят с добро име, защото са доказано вредни. Второто нещо, което той споменава, са диетичните газирани напитки. Причината много хора да ги смятат за опасни е това, че в тях има изкуствени подсладители. Европейският орган за безопасност на храните е одобрил употребата на тези подсладители преди много години. Освен това се използват таблици за изчисляването на допустимия дневен прием, който се изчислява според теглото на човека, който ги консумира. Както можете да видите, подсладителите са много на брой и всеки един си има различни стойности, които са максималните дози, които можем да приемем за един ден. Най-често използваните подсладители са аспартам и ацесулфам. Те се използват от големите компании за безалкохолни напитки. За да изчислим горе-долу тяхните стойности, ще вземем, например, един човек, който тежи 60 кг. Ако вие тежите 60 кг, можете да консумирате до 3000 мг аспартам на ден и 900 мг ацесулфам, което са близо 15 кенчета безалкохолно за напитки с аспартам и 19 кенчета за напитки с ацесулфам. Тези цифри звучат безумно, но с това искам само да кажа, че едно кенче е далеч под допустимата доза за тези подсладители. И в крайна сметка, ако си ги позволявате от време на време, няма да имате странични ефекти от тях. Една диетична бутилка на ден увеличава риска от рак на простатата с 40%.
Слави споменава за риска от развитие на ракови образования при консумирането на изкуствени подсладители, което не е научно доказано. Има много противоречия по този въпрос. Главно проблема е, че повечето проучвания са епидемиологични. Тоест, те показват съвместно съществуване на консумирането на подсладители и раковите образования, но не показват причинно-следствена връзка. С това искам да кажа, че двете неща могат да съществуват едновременно, но това не означава, че едното причинява другото. При тези проучвания се взимат много брой хора, които страдат от рак, и се изчислява колко от тях консумират напитки с подсладители. Трябва обаче да обърнем внимание на това, че хората, които развиват рак и участват в тези проучвания, най-вероятно не са имали здравословен начин на живот. Може би са били с наднормено тегло или са консумирали напитки с захар в продължение на много години, които след това са заменили за диетичните им варианти. В този случай риска от рак може да е съществувал много преди те да започнат да консумират напитки с подсладители. Да речем, че това е като да кажеш, че има връзка между това да носиш патерици и да имаш щупен крак. Съответно, носенето на патерици води до щупване на крак, което не е вярно. Затова в този случай има обратна връзка. Първо идва щупения крак и след това идват патерици. Други проучвания по тази тема са правени инвитро, т.е. клетки се подлагат на директен контакт с подсладители в блюдо на Петри и се изучават ефектите от това. Не можем да вземем заключенията от тези проучвания като чиста монета, тъй като нашите клетки не са директно изложени на пряк контакт с подсладителите, а те всъщност минават преди това през храносмилателната ни система. И третия вид проучвания, които са правени, са върху мишки. Експериментите върху мишки, за жалост, използват огромни количества подсладители, които са много над допустимите дневни дози, така че резултатите от тях също не можем да вземем много на сериозно. Въпреки че няма захар, рискът от диабет тип 2 се увеличава с 15%. Същото, което казахме за изследванията с връзката между подсладителите и рака, можем да кажем и за диабета. Има направени научни експерименти, които доказват, че подсладителите не увеличават кръвната ни захар и нямат никакъв ефект върху отделянето на инсулин, което означава, че няма никаква връзка между консумирането на подсладители и диабет. Всъщност, много от проучванията заключват, че хората, които страдат от наднормено тегло и си позволяват да консумират напитки с подсладители, се придържат много по-лесно към диетата си и свалят много повече килограми. Подсладителите се превръщат в мазнини, които се натрупват по тялото, и ефектът при диетичните напитки понякога е по-лош, отколкото при нормалните такива. Твърдението, че те се натрупват като мазнини в тялото, само по себе си не е истина. Математически е невъзможно нещо, което ти дава близо 0 калории, да се превърне в складирана енергия под формата на мазнина. Буквално мазнината в тялото ни е форма на складиране на енергия, която да използваме след време, когато нямаме достъп до енергия. Нещо, което ни дава близо 0 калории, няма как да бъде запазено като складирана енергия. Аз не казвам, че след 20 години няма да се докаже, че подсладителите са много вредни, но за сега, след като нямаме твърди доказателства, е по-добре да не хвърляме такива твърдения във въздуха. Освен това, Слави сравнява консумирането на напитки с захар и консумирането на напитки с подсладители и казва, че е по-добре да консумираме напитките с захар, което според мен е подвеждащо. Тъй като преди малко обяснихме колко е важно да се придържаме към максималните грамажи захар на ден, които, както обясних, за диета, която е 2000 калории, са около 50 грама максимум на ден. Едно кенче напитка с захар има 35 грама захар. Това са около 70% от общия ни прием на захар за деня. Това означава, че вие ако си сложите една лъжичка захар в кафето или си хапнете отделно нещо сладко, със сигурност ще превишите тези дневни количества захар. Така че според мен възприятието, че да се консумират напитки с захар е по-добре, отколкото напитки с подсладители, е малко нелогично. Ако консумирате нормални количества напитки с подсладители, няма да имате никакви странични ефекти от тях. До тук добре, но за да стане вкусна въпросната напитка, имаме какво? Захар.
Слави споменава спортните напитки, които да, ако вие сте средностатистически човек, който просто спортува за здраве, със сигурност не са ви необходими за хидратация. Но искам само да вметна, че те са много често използвани от спортисти и атлети, които извършват продължителна физическа активност. Например, хора, които бягат маратон или карат колело в продължение на много часове. Тези напитки са научно доказани като ефикасни в това да хидратират атлетите и да им дават достъп до лесни, бързо усвоими захари, които да приемат в движение, без да се налага да спират, за да хапват нормална храна. И са много често препоръчвани от треньорите в практиката на такива спортове. Но отново, ако вие сте човек, който просто спортува за здраве, не са ви необходими, тук е прав. За останалите неща, които Слави казва, съм съгласна. Искам само да вметна, че повечето неща, които той споменава, по принцип са здравословни неща, като например ядките, сушените плодове или канелата, с които е хубаво да не се прекалява, тъй като всичко в огромни количества е вредно. Като заключение искам да кажа, че дозата прави отровата. Ако вие консумирате тези неща в разумни количества и те са част от една балансирана здравословна диета и спорт, няма да имате проблеми. Не смятам, че е необходимо да се страхуваме от тези храни и да ги изключваме от нашата диета. Както знаете, аз не обичам да разделям храните по категории, защото, както току-що видяхте, не всичко е черно или бяло. Просто спортувайте, хапвайте здравословно и от време на време се насладете на нещо, което просто ви се хапва. И всичко ще бъде наред. Ако видеото ви харесало, моля ви, свете му по един палец нагоре. Ще оставя долу в описанието линк към видеото на Слави, което днес коментирахме. Ако искате, абонирайте се за неговия канал, той също прави много интересно съдържание. Ако искате, последвайте ме в Instagram, там качвам много неща, свързани с спорта и здравословното хранене. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим в следващото видео. Ако това не се е записало, ще се гръмна. Записало се!